Какво е партньорство? От последните 20 години все по-рядко се срещат партньори, които искат да изключат брак. За това поколение, което е в детеродна възраст, пък и двойки, които искат да изкарат старините си спокойно, нямат намерение да сключват граждански брак. Младите не желаят да се обвързват, за да са свободни и независими, въпреки родено дете или деца. Другото, което не желаят да имат както финансови проблеми, така и срещи в съдебната система, която е доста тромава. Много често се срещат двойки, докато нямат брак, живеят щастливо и спокойно. От момента на бракосъчетанията така се развалят отношенията им, че стигат до развод. Ако вземем двойките, които са в третата възраст, искат да живеят спокойно. Може да се обвържат, ако условията и законите изискват някаква формалност. Други случаи има, когато живеят години без сключен граждански брак. Създават деца, имат чудесен живот, но в един прекрасен ден решават да сключат брак. Животът им е спокоен и щастлив и когато и двамата вземат такова решение, то е една формалност. Любовта не угасва между тях. Какъвто и да е случая на лице е партньорство. Когато има чисти отношения между мъж и жена, те си партнират, допълват се, помагат си и се обичат. Хем са заедно, хем са независими един от друг, ако нямат обща работа. Отношенията в повечето случаи дори по-добри. Най-често при хората, които имат сключен брак, отношенията са ти си длъжен. Домашните задължения са разпределени на мъжка и женска работа. Или по-силният от двойката властва, пък другият търпи. Това са отношения от миналото. При партньорството има равнопоставеност. Говоря за идеалния случай. Както свобода, така и отговорност. Рядко се срещат двойки, които се влияят от родителите. Те вземат решението за съвместния си живот сами. Опират се един на друг. Почти ли се съветват с майка, татко? За това им е трудно. Защото или ги няма, или не се разбират. Тези двойки, които имат до себе си близки, може да са родители, може да са роднини. Те са благословени, черпят опит от преминали през живота хора, т.е. помъдрели.